Пътеката на времето. Между бронза на времето и мелницата на бъдещето. Деветашката пещера. Дом на човечеството от зората на времето до наши дни. Камък до камък, стъпка след стъпка. В Деветашката пещера ехтят древни гласове. От първите ловци до римските заселници, тук всяка епоха е оставила своя пулс. Под величествените арки на Деветашката пещера времето спира. Тук неандерталците разпалват огньове, а древни художници рисуват символи, които оцеляват хилядолетия. Рисунки, древни оръжия, следи от първите земеделци и тайните на първите художници. Пещерата е истински музей на живата памет на човечеството. Проследете живота на хората през преисторията, неолита, бронзовата епоха и римско време. Открийте тайните на древните светилища и забравените некрополи. Тук можем да усетим страха, надеждите и мечтите на онези, които са били преди нас. Ще чуете ли шепота на миналото сред каменните сводове? Преминете по пътеката на времето, между бронза на времето и мелницата на бъдещето и посетете Деветашката пещера.